всички! Бих искал да ви представя нещо, над което работя от известно време насам. То не е само едно нещо, реално бих го нарекал набор от изделия. Повод да се захвана като цяло с проектирането и изработката на всичко това е, тъй като в България може би само на едно място съм виждал използването на Airsoft гранатомет, който съответно е в изпълнение като подценен гранатомет на компанията Tagin. Много добре не е ясно на всички колко струва всичко това, което за средностатистическия Airsoft играч е малко непосилно. Точно поради тази причина реших да направя следното нещо. Преди известно време намерих модела на това изделие, така да го наречем, в интернет от един руски автор. Доработих го. Слабостите в изделието, които бяха открити, поне тези, които са открити към момента, са отстранени и получаваме ето това. Към момента, както виждате, е с релста за окачване към реплика, т.е. това е в изпълнението за подценен гранатомет. По принцип, по желание на човека, който го поръчва, може да бъде изпълнено и в стендалон версия, т.е. тук отгоре ще има пикатини релса и респективно към нея ще има и приклад. Подценен гранатомет разполага с два бутона за освобождаване на цевта, ето от тази страна, съответно от другата също, ето тук. И другото, не е по-малко важното нещо, е така наречения ръкав, който съм го направил да може да се сменя. Той е с, не знам дали ще успее да се види, вътре има нарези, по които се движи вече и най-важната част, самия проектил. Това вече е сърцето на проекта. Това е модел 2. Ще ви покажа в снимков материал модел 1, 2 и 3. Към момента разполагам с модел 2 и модел 3. Модел 1 беше проектиран и тестван просто за да видя дали ръкава и самия гранатомет изобщо ще работят, за да знам дали да продължавам да се занимавам с проекта. Вече модел 2 беше направен с цел да тестваме аеродинамика, поведение по време на полет, точно поради тази причина е направен от две части, за да може да лесно да се вижда как лети, дали лети право, дали лети настрани, дали лети с задницата. Към момента този проектил е изпълнен абсолютно целия от PLA. Изключително тънък и лек е. Самия проектил, материалите за самия проектил тежат 9 грама. И посредством най-обикновено брашно вече съм го докарал до тегло от 30 грама. При удар всичко се пръсва, разпада се на части, които не са остри, не са опасни за другите играчи, но лично с тази версия на проектил аз не бих водил огън целенасочено по противникови играчи. Точно поради тази причина, за да бъде player friendly, player safe, вече излязохме с версия 3, както виждате, те са буквално са еднакви, обаче с една разлика. Върхът е направен от TPU, което вече е мек материал. Ето, се види по-хубаво. Мек материал. Днес го тествах върху себе си с един колега. Срещу мен бяха произведени изстрели, пак казвам изстрели, с изделието от 10 метра и от 5 метра. Както виждате, тук съм, жив съм, всичко ми е наред. Пак казвам, не препоръчвам с това нещо да се
стреля директно по противниковите играчи, но в ситуация, когато така се случи, че проектила попадне върху противников играч, изхода ще бъде, как да го кажа, няма да има никакви последствия. Лично върху мен останаха съвсем леки червени отметки и това дори е вече няколко часа след като беше стреляно по мен. Отново ще покажа снимков материал. Да се върнем към изделието. Всичко е 3D принт. Към момента е направено от PLA, може да се направи от ABS или от ASA. Лично аз съм доволен от PLA, тъй като е достатъчно здрав. Вътре е поставен, както ви казах, този ръкав, който съответно проектила си има кореспондиращите каналчета. Това влиза вътре. Добре, по законите на Мърфи точно за пред камера няма да мога да го сложа. Добре, успях. Влиза вътре. Това пасна много плътно. Чудесно. Влиза вътре. Съответно стандартните 40 мм Green Gas шелчета. Има и по-добри от тези, които са с задно зареждане. Те са страхотни. Това нещо, този ръкав се намира вече вътре в цевта на подцевния гранатомет. Тук отзад влиза съответния зареден шел. При изстрел проектила излита, лети съответната дистанция, разбива се, дига се един облак прах от брашно, така че вътре тук всичко е nature friendly, биоразградимо и съответно се маркира някакво попадение. Как става? Ето го, нали, показвам ви. Да речем, че това е заредения шел, Green Gas. Слага се вътре, целият гранатомет се затваря. Съответният шел, както казах, това е версия 3, която ще е реално като крайен мой продукт, за да не носи отговорност за нечия счупена глава. Съответно, влиза вътре и най-обикновено натискане на спусъка, проектила излита и достига своята дестинация, респективно вече се вади самия шел, слага се следващия. При амортизация на ръкава, както виждате, проектила стои доста стабилно вътре, трябва доста солидно да се разтръска, за да се изкара. При амортизация на този ръкав той може да бъде сменен с нов, тъй като предполагам след известно време тези нарези вътре, ще моля със светлината да го докараме, за да може да се види. Естествено, че не. Оп, успях ли? Май успях. Надявам се, че се вижда нещо. Добре, ще приложа снимков материал за по-сигурно. Към момента това е изделието. Идеята ми е да раздвижим малко водите в Airsoft в България, защото планирам с това нещо да се води огън по превозни средства на противника, там било те обикновени или бронирани. Проектила постига една доста стабилна дистанция на полет между, да речем, 70 и дори 85 метра. Към момента с мои колеги и познати ще доработим удароспускателния механизъм, защото установихме, че дистанцията на полета зависи от натискането на спуска. Колкото по-рязко се натисне този спусък, нали, гъста се освобождава от шела много по-рязко, т.е. на един път, така да го кажем, и съответно получаваме и по-голяма дистанция на полета. Рекорда ми към момента е 85 метра, но да речем консистентен полет на тези проектили е около 70 метра, което мисля, че за устранение на игра на нещо бронирано, снайперист, група противник, играч, който се е укрепил на някаква позиция, мисля, че 70 метра до 85 метра е напълно достатъчно, а може би ще постигнем и по-голяма дистанция при промяната на удароспускателния механизъм, но това ще бъде в близкото бъдеще. Само за момент ще ви покажа и
първата версия, която така чака доработка. Ето я. Нали? Така остана замразен проект. Малко е bullpup механизъм. Нали? Това е реплика на подземния гранатомет Радон, така наречения. Той вече вътре, самия корпус има нарези за проектилите, но реших, че това не е окей като вариант. Тук също мога да ви покажа от днешните тестови стрелби са останали горната част от корпуса. Ето, изключително меко е. И съответно по-нататък във видеото ще видите материал с тестовата стрелба, дистанциите и разбира се, може би най-интересно за всички ще бъдат тестовете по жива цел, разбира се, по себе си, тъй като просто не мога да си позволя да причиня нещо на някой друг. А пък няма как да представя на аудиторията изделие, което не е безопасно за използване. Благодаря на всички за гледането на видеото, благодаря на всички за отделеното време. Ако някой има някакви въпроси, въобще каквито и да било коментари, чувствайте се спокойни да ги оставяте под видеото или да се свържете с мен в социалните мрежи за евентуално ако имате някакви въпроси или предложения. То съм! Добре, и проектила оцеля. И аз съм цял. Добре. Аз къде тръщам? Това 5 метра са. Чакай. Се дръпна малко. Но пък да застана в обектива. Дали се виждам? Ако съм ето. Да, виждам. Добре. Я пак гърбачи отпреде нещо ме шубе. Така, втори опит, вече от 5 метра. Слагаме на важните места. Готов съм. Стрелям. Добре. Жулна си това. Разстояние е нормално. Да. Опит номер 3 от 5 метра централно. Така, това тук. Добре. Стегане корема. Готов съм. Добре. Стрелям. Добре. Остава си отметка. Готов съм. Стрелям. Добре. Остава си отметка.